направя един клип. Преди малко влезе тук в Шаново този гълъб. Уникално. Гълъбчето е супер. Ето. Ако някой си го познае, да се свърже с мен, защото на гълъба му е отрязан пръстена и нямаме представа, нали, да го търсим на кого е. И освен пръстена, гълъба е бил оскубан. Значи, ето, то се лечи, израстват тия отзади, те пера са били махнати и той перо ето още по-хубаво се лечи. Това трябва да си много голям гад да го направиш. Ето пръстена. На 100% е рязан. Така. Това е от мене. Гълъба ще го отделя, ще го махна от тук. Ето ви къде. Това е от мене.